Интервюто, ден трети. Днес ще ви разкажа как се преборих с моите големи предизвикателства в момента, от които зависят ежедневните ми успехи. Знаете, че Земята е училище, а животът ни е низ от уроци и задачи за решаване. Надеждата не е убеждението, че нещо ще се получи добре, но е сигурността, че нещо има смисъл, независимо от това какво ще излезе накрая. И не забравяйте, трудностите пораждат от човека способности, необходими за тяхното преодоляване.